Как да остана жив повече от 24 часа в Бургас? 1. При навлизането в карантинната зона на Бургас, оставете шопския диалект. 2. Силно се препоръчват хладни оръжия. При неналичието на хладни оръжия, моля набавете си огнестрелни такива. При неналичието на каквито и да било средства за самосъхранение, не бягайте, рано или късно ще ви настигнат. Ако някой ви предложи разходка до солниците, бягайте естествено, не към солниците. 3. Ако случайно вече имате контакт с големия риш или дългия, легнете на земята и молете за пощада. Ако не получите такава, по-добре се само наръгайте, за да не изтърпите ножките на бандата. 4. Не ходете пеш. Това е единственият начин да избегнете рижите. 5. Шанаджия. Това е думата, която всеки уважаващ себе си поморец си повтаря непрекъснато. Ако случайно, съвсем случайно, някой облечен с шапка Адидас, горница Адидас, долница Адидас, маратонки Адидас и хаус чантичка Адидас, ви каже: ей, ти шаноманяк ли си, ве? И ви засипе с бичове в зъбите, не се чудете. Вие сте в Бургас. 6. Не бъдете варненец, ако сте, не казвайте на никой. 7. Не ходете в Несебър по море Ахилой Лазур Сарафово изгрев Зорница Славейков. През меден рудник минавайте само на 5-те, най-вероятно ще ви изчезнат джантите и ще ви източат бензина. 8. Ако на улицата, в магазина, в парка или където и да е пред вас някой бъде пребит, намушкан или прострелен, по никакъв начин не трябва да изглеждате впечатлен, шокиран или дори развълнуван. С такова поведение липсата на бургаско гражданство моментално ще бъде разкрита и ще привлечете внимание. Привличане на внимание равно неприятности равно вижте какво се е случило на този пред вас. 9. Ако се намирате в близост до нощно заведение и сте прочели някои от следните надписи: флирт, будуар, вселена или мания слънчев бряг, то вече е твърде късно, вие сте обречен. Не, че на друго място шанса ви да оцелеете е по-голям. Ако се намирате в близост или вътре в някое от останалите нощни заведения, какво въобще правите вътре и все още сте жив, не правете никакви резки движения, по никакъв повод не вдигайте глава, задължително правете път на всички, не разговаряйте с абсолютно никого, изчезвайте ако още е възможно по най-бързия начин. Не гледайте охраната на дискотеката в очите. Всъщност, не гледайте никого в очите. Винаги носете марля или кърпа. Често има обгазяване. 10. Да си Чък Норис. И малко обяснение относно кой филм се прожектира в Бургас и до ден днешен. В Бургас винаги е 95-та до 98-ма година, златните мутренски години. Дискотеките биват наричани понякога боксов ринг, клетката на кеча, татеми или по-простичко, гробници. Пред дискотека флирт в меден рудник и плочките бият. Качулката моментално ти дава плюс 10 бонус точки живот. Татуировки на глезена и на врата ти носят плюс 20 бонус точки живот. Наличието и на двете екстри в комбинация санцунг, маратонки, чантичка Адидас, един истински шаноманяк и качулка те превръща в безсмъртен. Случайни хора не носят Адидас. Носещият Адидас е не случайен. Не се ебавай с него, той е силен и мощен. Познава рижите. BMW е автомобилният еквивалент на Адидас. В Бургас вода не се пие. В Бургас понятието вода се изчерпва с обобщително насочен към морето пръст на обясняващия. Обясняващия е изконсумирал поне 7 литра течности в последните 48 часа, като никоя от тях не съдържа вода. Това не е Спарта, това е Бургас. В Бургас всички са леки, дори хората с наднормено тегло пак са леки. Ако на улицата в Бургас ви кажат култовия израз кво ста, лек, как е лице, трябва да знаете, че това е добър признак. В Бургас хората си отмъщават с помощта на тарелки или спринцовки пълни с ако най-новото е спринцовка с лазерен мерник. Друг популярен начин за отмъщение е забиването на кирки, мотики, лопати и всякакви селско-стопански сечива по автомобилите. Ако си подрастващ в Бургас, избираш да бъдеш батка, стафар или шматка. Бележка на автора. Стафара е наркозависим и в йерархията на града стои под шматките, затова по-добре да си шматка, а при приемането на качествена химия, разбирайте стероиди, можеш да мутираш в батка.
Естествено, за да станеш такъв първо трябва да си по-глупав от нормалния за града стандарт, а също и да сцепиш няколко кратуни, иначе казано да набиеш някоя и друга шматка. Красиво момиче в Бургас се нарича тупалка, и винаги е натокана, и облякана. Друг синоним е фолкточилка, ако е някоя по-грозничка се нарича мастия, миндил, кочур, тръба, патър, патърляк, качур, конски сурат, батал.